Днес екипа на Code Health е на откриването на физическия магазин на Aya Concept. Какво може да намерите тук? Изкушенията от България и от чужбина. Останете с нас, за да видите. Първо, специални поздравления, Тони. Съвсем скоро вие бяхте в ефира на нашата телевизия, гостувахте в Healthy Weekend и разказахте на нашите зрители за това, което правите онлайн платформата. Ето, че няма и месец по-късно, ние вече сме при вас на гости във вашия физически магазин. Как се стигна до идеята и трудно ли е наистина да се направи такова нещо в България? Ще излъжа, ако кажа, че не е трудно. Да, трудно е, но така с общи усилия, може би цялото това вдъхновение, което идваше от нас последните месеци и взаимните усилия, заедно с тези на самите производители, доведоха до това вече да има и физически магазин, за който съм много щастлива, че заедно поставяме днес началото му. Откакто сме тук, ние наистина видяхме страшно много хора, които са ваши приятели, са ваши клиенти от онлайн платформата, и аз виждам, че наистина тези хора влизат и знаят какво търсят, т.е. те отиват и директно си купуват. И в този ред от мисли, българина като човек научи ли се да подбира наистина качествената храна и тя да присъства вече на неговата трапеза? Ние смятаме, че клиентите наистина заслужават най-доброто и не правим никакъв компромис не само с партньорите, с които работим, с самата суровина, с произхода, с крайния продукт. И сме подбрали умишлено малко на брой стоки, но наистина качествени, така че нашите клиенти знаят, че когато и да дойдат, те ще открият точно това, което търсят. Какво да очакваме от тук нататък? Ще има ли верига магазини Aya Concept в България? За верига не мога да кажа, нямаме такива дългосрочни планове, но предстоят много интересни проекти, свързани с самите производители. За тях ще разкрием на малко по-късен етап. И смятам, че ще бъде доста интересно за всички потребители.